Ох, днеска в фитнеса ми гръмна ментал. Днеска в фитнеса тренирам си и едно много хубаво момиче почва да ме гледа. И аз викам, окей, тук нещо състава. Аз изобщо съм си мислил да я заговарям. Изглеждаше много добре, момиче. И тя не спира да ме гледа. Цяла тренировка ме гледам и аз тук там и връщам поглед. И нещо ми гръмна мента. И викам, да хода ли, брат, да не хода ли. И седа и се чуда, да правя си серите. Накрая викам, точно преди да си ходя, викам, са ви бах майката. Отивам. Питах я, много си хубава, моля ти взема Инстаграма и тя вика, им си приятел. И викам, добре бе, кой ще ти бе? Чакайте. Майка ти шеба бе. Да ти еба майката ти му. И тя ми вика, им си приятел. И аз викам, казах и нали, добре, извинявай и си тръгнах. Еба ти кринжа бе, брат. Аз ще не рекувам. Еба ти кринжа, брат, как ще ме гледа през цялото време, накрая си има приятел. Не. Аз повече жени няма да заговарям никога. Буквално повече няма да си говоря с жени, то няма смисъл. Ама брат, каква е логиката? Защо? Сигурен съм, че гледаш към мен. Нямаше къде друга да гледа. През цялата тренировка, на което ти упражнение да бях, гледаш към мен. И викам, брат, тук трябва да има нещо. Аз никога нямаше хубаво да говоря, ако не ме гледаш. И накрая, бате, курв газа. Аз се оправите, бе, бадоровци. Може да си имал кафял между панталоните. Възможно е, между другото. Днеска ходих като клошар на фитнес. Акше ли е възможно? Ма не бе, тя от всякъде ме гледаше, разбираш ли? Където и да бях във фитнеса, тя гледаше към мене. И викам, добре, аре ще пробвам. Ма не ми пука, поне пробвах. Сега следващия път, като ходя на фитнеса, там ще е много кринч, ама. Поне пробвах. После ще си мисля какво ако бях пробвал. Поне пробвах, бате, бал съм го. В единия случай си казваш какво ако, в другия знаеш какво е станало. Малко мотивация от платбата. Семин брат, всички момичета ви гледат и като ги питам, имат си приятел. Ма не знам какво става бе, човек. Ако си имаш приятел, защо гледаш друг човек? What the fuck? Това не е ли kinda със? Доста е със, няма да ви лъжа. Не, тя просто ме гледа и си мисля, той е бах ти грозния брат, сигурно мяза, сигурно е някакъв лигаджия, грозен, тъп и досаден. Тя си е помислила това, аз нещо друго съм си помислил. Аз съм си виновен. Буквално аз съм си виновен.